It's a pleasure and honor to have you here tonight on Bulgarian ground, the Bulgarian club in the heart of Ankara, for the closing of our cultural season with a fashion show of one of the most well-known, world well-known designers, Sofia Borisova. I very much believe in cultural diplomacy. I believe culture is a powerful rocket carrier that opens gates, builds bridges, and brings people together. And within this segment of culture, fashion is a modern, powerful and efficient way of communicating messages. Bulgaria has been very active on a cultural diplomatic front. Our relations are extremely rich in emotion, ties, traditions and permanent waves of innovation, and the fashion show tonight is one of them. Много съм щастлива, че ще представя тази вечер моята колекция нова. Казва се Провокатьор. Тя е с послание към дамите, които искат да изглеждат зашеметяващо. Използвала съм материи висок клас, тъй като колекцията е висша мода и работя с най-добрите дизайнерски дантели и платове от Италия и от Франция, които използват най-великите световни дизайнери. Щастлива съм, че мога да покажа тук своето творчество и вдъхновение. Вдъхновена съм от жената, която трябва да бъде женствена, секси. Разбира се, трябва да покажа нейната същност и съм направила всяка рокля да говори за определената дама. Моето вдъхновение още са материите и природата. Обичам да се забавлявам с различни стилове и материи. Обичам да експериментирам цветове, тъй като живописта ми е много голяма сила. И мисля, че това, което ще видите тази вечер, ще бъде за вас наистина интересно.